Оф, майко, те клавиши. Надали ще ги запомня лесно. Тук прави нещо. Там е нещо на мапа, на там. Откъде се качим просто. Явно. Добре. Как се взима колата? Добре. Така. Тя била яка. Като свърши поредица, ще започна нова поредица на GTA 5. Да. Понеже не знам къде чуваме. Оф, майко, те клавиши. Надали ще ги запомня лесно. Добре. Хоп. Аре де. Бай. Трябва на колата просто. Сега го разбрах. Най-после. На клип ще изпълнявам 2 мисии. Добре. Оф. Той влак не звучи добре, но... Да се свиква. Даже знам как се казва човек, който изпълнява мисиите. Добре. Тук не показва къщата. Да я видим. Тя сигурно няма да е както... да. Вънка. Има 2 съобщения. Значи не. Добре. Отворени са мисия. Да изпълняваме. Хайде. Да. Качвам се в колата. Добре. Тръгваме. Баса е хубав. Да продължаваме. Така. Пропуснахме завоя. Се правят ремонти в общината. Няма как да чакаме резервна част.
Къде да What? се да освободим натиска? Срещни я насам. Отрежи това пъче. Вече сме там. Бог мрази стъпиците. Това съм го гледал на друг клип. Не, дай. Да. Мисля, че се изправи. Уф. Някой да я направлява. Уф, колко съм тъп. Една секунда. Пробвайте. Близо сме. Влезе. Така е по-добре. На такова замина. Както го познавам, е такъв. Никога не се предава. Бягай. Новата верига може да И работата ще може да продължи. така. Избегнахме огромна неприятност. Да се залавяме за работа, след като са изгубили един ден. Криси, Линдзи, Така. пръст за тромела. Изгубихме малко време, сега трябва да наваксаме и всичко трябва да работи. Без работа никога не свърши. Давай. Давай още две, които трябва да сме. Ама не такива, полицейски. Еми... Трябва да се върнем и това ще е края на клипа. Вой. Даже трябваше да сменим колата. Ако трябва да съм стая... Да, бе. Нещо невиждано, чрез което собственото си лице между всички останали масови лица, като твоето ще бъде припознато. Колата няма да стигне цяла. Тя ще ако стигне. Давай. Полицията май не ни гони като я блъснем. Не знам. Аз леко ще я блъсна, даже я лизнах. Аре бе! Игачи тъпица. Тъпица настройки. Ето там съм. На една пяка съм. Дали ще стигна? Би трябвало. Малко остава. Ето. Тук сме. Вземам галантно този завой. И сме там вече. Еми. Добре. Айде. Това. Отивам да сейфам и спирам клипа.
сейв. И благодаря, че гледахте. Абонирайте се, дайте палче нагоре и коментирайте. Бай-бай!